Къде са гадовите? Така. Разпадат. Така майни. Не летят. Кой е, Джоджо? Последните евроци. Последните еврочета. Кой е, маймуни? Маймунчета. Шампионката от озаручение Румъния. Първо място от Румъния. Какво моето момиче? Що не излизаш навънка? Маймуна. Стой, фалчиш. Хоп, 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 хоп. Хайде. Заминават нататък. Къде са надалеч? Идват насам. Така. Хоп.